изключително интересно, касаещо и част от промените, които бяха приети заедно с бюджета за 24-та година. И то е следното. Клиенти крият касови бележки, за да не плащат, забележете. Знаете мярката, която се прие. Ако в заведение, например, вероятно и в търговски обект, не само в заведенията, не ни дадат касова бележка, оставаме освободени от плащане. Или иначе казваме, не плащаме. Но това е ако има недобросъвестно действие от другата страна и ние не получим касова бележка. Какво обаче получихме ние като сигнал и информация? Че клиенти вече крият касови бележки, за да не плащат. За контрол в споровете между търговец и потребители и правата им след въвеждането на данъчните промени ще си говорим в следващите минути. Заедно с Ричард Алибегов, председател на Българска асоциация на заведенията, и Назарет Бабучев, който е адвокат, на когото разчитаме в подобни казуси доста често. Здравейте, господа, радвам се да ви видя. Ще си позволя да дам думата първо на вас, господин Алибегов. Не случайно обаче подчертах, че това с касовите бележки и освобождаването от плащане на потребителя не касае само заведенията. Може би това беше един пример, който се даде. Оттам се фиксирахме на заведенията. Обаче любопитно е, че вие вече имате пък ситуации, поне такава информация ни давате, за това, че клиенти са недобросъвестни и си тръгват без да платят. В първия вариант на тази мярка беше само единствено за заведенията. Миналата година, когато се приемаше късно бюджета. Тази година и тогава не мина. И то нямаше и логика. Ако ще спазваме някаква фискална политика, то трябва да е за всички, които издават касови бележки. В този случай, пак казвам, ние не можем да разберем смисъла от това нещо. Те го наричат мярка за изсветляване, Министерство на финансите. За нас това не е абсолютно никаква мярка за изсветляване. Това е поредната мярка, както има недобросъвестни търговци във всички сфери, има и недобросъвестни клиенти от другата страна, също във всички сфери. Ние сме от години се бориме с проблема с скриенето на бележка. Не от сега. Ние няма от сега този проблем. Много често има недобросъвестни клиенти. Изненадвам се, защото не ми се е случвало и не съм виждала от други. Значи има недобросъвестни клиенти, които търсят всякакви начини да не си платят сметката. Било то храната не е вкусна, било някой се забавил, вдигат скандали, крият касови бележки, казват, аз съм получил касов бон, става и се тръгва. Това, което сега се промотира така в медийното пространство, какво като едва ли не... Допълнително мотивира подобни недобросъвестни действия. Първо допълнително ги мотивира, второ, няма законова мярка, която да наложи това нещо. Вие нямате право да вземете нещо, да консумирате нещо, да ползвате някоя услуга, казвам фризьор, примерно, да станете и да си тръгнете. Клиента няма това право. Без значение ли му е издаден касов бон или не. Сега, задължение е да се издава касов бон, независимо за какъв търговски обект. Ама това е съвсем друго нещо. Да. Само ми нямате кажете право да си тръгнете. Ако вие си тръгнете, ако тръгнете да си тръгвате, по каквато и да е причина, какво трябва да направи собственик или управител? Трябва да ви задържи, докато дойде полиция. Колко бързо идва полицията? Полицията зависи в какъв диапазон от време може да стигне до 2 часа, докато дойде. Защото това не е някакъв важен казус за полицията. Няма загуба на кръв, няма сбиване, няма обществен ред. Така, как задържаш клиенти? Нямаш право да задържаш клиента. Аз нямам право да изискам на клиента лична карта да задържа. Значи трябва физическа сила, за да задържим клиента, за да дойде полицията, да си свърши работа и да каже кой крив, кой прав. Нали разбирате, че това няма как да се случи? Добре, сега. Вчера, разсъждавайки над тази информация за това, че има вече такива прояви, вие сега казвате, че те не са от приемането на мярката и от преди това, се замислихме с екипа ни, кой всъщност трябва да носи отговорност, като се приема една мярка, да не е отговорност, а да контролира. Доколкото разбрах, не са НАП. Колеги, ако имаме позиция от НАП, нека сега да я покажем, защото ги чухме. Не е Комисията за защита на потребителите и тук идва мястото да чуем вас. Сега, първо, има разлика между едното са граждански правоотношения, както се казва, поръчвате нещо и трябва да се заплати. Затова другото са публични правоотношения. Когато имаме нарушение на данъчното законодателство, в конкретния случай не издаване на касова бележка, има наредби, има друга подзаконна нормативна база, тогава НАП е компетентният орган да направи акт за извършено административно нарушение, даже имат и... Че няма издадена касова бележка. Че няма, да. Имал съм такъв случай за магазин. Както и нещо повече, имат право да издават принудителна административна мярка, заповед за запечатване на обекта включително. Те имат и това правомощие. Могат да ви запечатат обекта, ако наистина не е издадена касова бележка. Те имат това правомощие. Единствени в Европа, само да добавя, защото това е много силен кос за НАП. Това е много силен кос. След което, ако решат, могат да направят тотална ревизия на
на съответната фирма, ресторант или магазин, няма значение. Но никой друг няма право по закон, по смисъла на самия данъчно-процесуален кодекс. Полицията се занимава с извършване на престъпление, но това тук говорим за административно нарушение. Отварям една скоба и пак ще се върна към вас. НАП, отново да покажем позицията, тъй като излезе на екран, но сега ще изчита за вас, уважаеми зрители. Това е спор между клиент и търговец. И НАП не участва пряко. Клиентите решават какво да правят. Да откажат да платят, докато не получат касова бележка, или да платят и да сигнализират нарушението на НАП. Ние може единствено да санкционираме търговеца, ако към нас се подаде сигнал за неиздаване на касови бележки. Точно това е тяхното правомощие. И то, ако те установят, че е така. Само, че някой е подал сигнал. Нали, трябва да го установят, защото наказателното постановление се издава директора на съответната териториална дирекция на НАП и тя подлежи на обжалване през съответния административен съд в съответната област. Тоест, тези актове трябва да бъдат мотивирани, за да издържат съдебна проверка при евентуално обжалване. И какво става? Почва да се варят записи на камери. Как изглежда цялата сага в заведението? Ето сега в тази ситуация, при положение, че той не иска да плати заведението, камери, прави се експертиза, че апаратът е издал бележката, но тази бележка я няма. Но... Така да, ама този запис от камерите може ли да се ползва като доказателство? О, може с експертиза. С експертиза. Много скъпо се. Да, 1000 лева експертиза. Техническа експертиза за апарата, че е редовен и издал касовата бележка. Да, това е експертиза. Та експертиза струва пари. Говорим за граждански процес. Колко струва? Между 300 и 400, зависимо от експертното. Сега трябва да кажем, че през цялото това време... През цялото това време ние трябва да задържим клиента, докато дойде полицията. Трябва да покажем камерите на полицията, за да покажем как е издадена бележката на камерите, как сервитьора отива и остава на масата, защото знаете какво се случва в заведение. Вие ходите по заведение. Сметката, моля, остиват, дават ви сметката и отива си върши работа. Той не стои да ви чака. Така, значи, да. Много рядко се случва да ви изчака. Освен ако не бързам и казвам... Моля, изчакай. Иначе той остава сметката и отива си върши работа. В този момент сметката изчезва. Защото пак казвам, както има недобросъвестни търговци, има и недобросъвестни клиенти. Да. И то не е малко. Клиентите са повече от търговци. И в един момент сметката изчезва, човека става, сервитьора в паника, сметката сте платили, аз нямам сметка, и се почва в средата на заведението, се взема управител с това нещо, час и половина-два, сервитьора е разтреперан, другите клиенти чакат. Всичко това, тези хора, които го правят умишлено, го правят на висок глас, така че да се разбере цялото заведение. В един момент управителът преценява, я по-добре да поеме сметката, само си тръгнете, за да има мир. Полицията би трябвало да констатира. Министерството на финансите издава такова нещо, нали? Те хубаво да си направят сметката, да издадат и някакъв... В закон ли е това? Ето, НАП казва, ние нямаме нищо общо. Това си е работа между... На кой Министерство на финансите издава това нареждане? На клиентите ли? На кой го издават? Адвокат Бабучев, ето тук е мястото да кажем, тази мярка може ли да бъде работеща и ако да, как? Трябва ли да има нагърбана институция, която да е в тези двустранни отношения? Това е работеща мярка, защото първото, което е, тя е вкарана, доколкото ми е известно, вчера погледнах, в процесуален кодекс, който касае данъчно-осигурителен процесуален кодекс. Тоест, има разлика между гражданско и публично правоотношение. Целта на тази мярка е да се ускори събирането на данъчни постъпления от страна на заведения и на магазини. Ефективност очаквате ли в този ред на мисли? За ефективност аз не мога да говоря. Мога да говоря дали тази разпоредба е правилно направена като правна уредба и дали мястото наистина е там. И какво казвате? Закон Слънце. Така казваше на времето един преподавател. Не може гражданското правоотношение да е гражданско правоотношение. Публичното не може на граждани да бъдат вменявани отговорност, която касаят само публични институции. Добре. Господин Лебегов, понеже отиваме към финала на нашия разговор, ще инициирате ли някакви разговори с властта по тази тема, по този въпрос, да отпадне тази мярка, нещо да се промени, за да не изпадат търговските обекти, не само заведенията, пак казвам. Това касае... Мисля, че нищо няма да доведе тази мярка. Ние го казахме още в началото и в бюджетна комисия. Но ще инициирате ли разговори? Не, няма смисъл да инициираме разговори, тъй като те на всяка цена от Министерството на финансите и от НАП искаха да вкарат, или от Министерството на финансите, искаха нещо да влезе в този бюджет и бяха предложили 5-6 абсурдно от абсурдна всяка една мярка сама по себе си и приеха тази, като най-безполезна, така да кажем,
И ние най-малко, в смисъл нямаше вече какво да кажем. Хубаво, искате да приемете нещо, добре, приемете го. Ясно е, че няма да има по-голяма събираемост от това нещо. Ясно е, че се дава поле на изява на хора, които са недобросъвестни. Да. Говорим за клиентите от една страна. От друга страна, ние сме направили в казали си, че тази мярка е в Гърция страшно работеща. Ама нашата фискализация от години е много по-напред от гръцката. Ние имаме касови апарати, вързани с НАП в реално време. Имаме QR-код отдолу на бележка, който вие може да сканирате в реално време. Имаме, както казахте вие, запечатване на търговски обект за две седмици, за затваря изцяло обекта. Имаме 8000 служители на НАП и накрая останахме клиента той да пълни фиска. Сега това нещо... Оставени сте вие и клиентите. Двете страни разбираме, да се оправят сами. От НАП, че НАП казва, това не е наша работа. Министерството на финансите... Казва господин Дивегов, два часа чака полиция, за да се задържи и за да се установи, да се направят протоколите. Това нямаш право да задържаш човек. Нямате първо право да го задържите. Нямате право на лични данни, на лична карта, защото не е орган на държавна власт. Не е служебно лице. Не е служебно лице. Трябва полиция да направи констативен протокол по закона за МВР, кой какво е казал, какво е направено. И оттам вече с този документ могат да предприемат, ако желаят, гражданско правна защита. Но тя е много бавна и скъпоструваща. Аз доколкото разбирам и от думите на господин Алибегов, всъщност в един момент след целия цирк управителя предпочита да си изложи от джоба. Да, в един момент да. И другото, което 95%, че и повече от клиентите, не си взимат касовата бележка. Тях не ги интересува касовата бележка. Което също е проблем. Ние също казваме... Защо? Да, защото за нас... Аз искам сега се замислям, че и аз плащам сметката, оставаме парите или плащам с карта, но сметката се оставя на масата и си трябва. Това, което е моята цел като председател на най-голямата ресторантьорска асоциация, всъщност е да наистина да потикнем хората да почнат да издават касови бележки. Да спреме това порочно нещо. Защото от една страна, казвате, че клиента трябва да си взима касовата бележка, от една защото страна, ние се биеме задължи с властта и казваме, слушайте, какво, имаме нужда от ниското ДДС, имаме нужда от това, от това. От другата страна има недобросъвестни търговци, както във всеки един бранш, аз говоря за нашия си, в който хвърлят този така тъмна сянка върху цялата работа и нашите усилия остават празно и усилията на властта всъщност да помага на бранша. Също така, че тук клиентите, като коректив, не казвам да се влиза в боя, но когато клиента си иска касовата бележка, той има право на това нещо, ще има много по-малко нарушения и така ще има по-голяма събираемост. Но това трябва да става с диалог и с медийни изяви, да се правят кръгли маси и така, а не с такива заповеди, които всеки се чуди как да абдикира и накрая нищо няма да се случи. Благодаря ви, господин Алибегов. Финални думи? Присъединявате се, предполагам. Присъединявам се, даже преди предаването коментирахме и имахме доста допирен точка сега. Когато нещата са... Няма причина за пряка конфронтация, когато нещата са основателни. Да? Добре, как? Благодаря ви, господа. Здрава и успешна година. Ще следим, разбира се, в развитие докъде могат да ескалират още подобни ситуации, от гледна точка на мярката, която се възприе, и дали пък депутатите няма да имат някакви действия по отношение на нейната отмяна. Знам ли? Може и това да наблюдава. И другото, което е, тази мярка трябва да бъде... Тя просто няма да се прилага. Тази мярка трябва да бъде на някои... записана кой да изпълнява, нали? Защото сега в момента няма такова нещо. Ама ние вчера се замислихме и проверявахме няколко страни, за това доказахме. Министерството на финансите не е казало кой отговаря за тази мярка. Ще трябва да попитаме и финансовия министър Асен Василев също тази мярка, кой контролира всъщност целият този процес или са оставени клиенти и търговски обект да се оправят. Този някой няма как да е клиент. То не е държавна институция, то няма тези правомощия. Не може на граждани да бъдат наедини публично правни, за да правомощия, които са само за държавните институции. Благодаря ви, господа. Да. Благодаря ви. Беше интересно за мен да стигнем до това как на практика действа една мярка, която очевидно май повече създава объркване и хаос, отколкото интересно, да върши работа. Наистина, органите на НАП биха могли да се свършат перфектно работа, имат необходимите правомощия. И наистина, ако някой не е добросъвестен търговец, може да се затвори, може да бъде буквално смачкан, ако наистина върши тотално нарушение. Тоест, сигнали за неиздаване, да, това е нормално, това е задължение на всеки един гражданин при съмнение, но те имат достатъчно правомощие да се направят по сегашното законодателство. Благодаря ви. Абсолютно. Благодаря ви. Продължаваме с реклама, уважаеми зрители. В 9.54 следват новините, всички водещи теми. Гледаме и слушаме след малко.